сега ще поканя Стела Кръстев да дойде, за да представи своята книга 37 страни, 37 години, 37 страни. Да, ами аз направо и давам думата на нея, защото тя толкова сладкодумно разказва, че аз просто нямам място. Да, ами аз всъщност направих едно така по-дълго представяне лятото. Книжката издадох пролета и лятото направих едно представяне в клуба на пътешественика. И бях поканена в Българско национално радио, където също я представих. Тя е джобен формат и някакси се вписва тук на джобния фестивал. На 37 години, 37 страни, аз съм актриса по професия, също така съм сертифициран астролог, занимавам се с хиляди неща. И едно от тях, от тези хиляди други, е, че много обичам да пътувам. И декември, когато станах на 37, си дадох сметка, това не ми е било някаква цел или нещо такова, но си дадох сметка, че съм ставала на 37 и съм посетила 37 страни. Някъде просто си означаваш, нали, цъкаш си страните и аз ги изброих и се оказах, че са 37. И понеже като пътувам, много обичам да си пиша. Те са доста така лични разказите ми. И ги бях дала на една приятелка, Бистра Чолева, много от вас я познават. И тя ми каза, Бестелче, защо не ги публикуваш? Много са хубави, много са лични. И аз така ми, нещо в мене, от една страна исках, никой не ги беше чел, защото са доста лични, някакси близки са до записки в дневник, както ги нарече тя, пък и аз. И така и аз реших да ги публикувам. Но публикувах само 7, защото не съм написала 37, въпреки съм била 37 страни. В тази книжка са моите пътеписи от 7 страни. И това са Виетнам, Камбоджа, Непал, Япония, Перу, Боливия и Бали. Тези снимки са от Бали. И сега аз не... едва ли ще се спра на всяка страна да я презентирам подробно. Но така, знам ли, с няколко думи мога да ви разкажа или вие, ако нещо искате да ме питате от тези страни. В Бали, това е от миналата година, от 2018-та. Бях с... всъщност 2018-та два пъти отидох до Бали. Един път през пролета. Между другото имам един ритуал, който ще го споделя и който за мен работи. За първи път, когато бях в Япония 2015 година, беше пролета, нацъфналите сакури, по-натам ще видите снимки от Япония. И видях лястовичка, аз идвам с мартениците от България. И видях там една лястовичка и отвързах мартеничката и без да ме види никой, не знам как ме арестуваха, си закачих мартеницата на една секура в Япония и си пожелах да се върна отново. И същата година, 2015-та, аз есента се озовах отново в Япония. И викам си, но това с мартеницата работи. И така, случи се. И в Бали, 2018-та, отивам пролета, връзвам си мартеница, виждам там отново лястовица, вързах си мартеницата на някаква палма на летището в Демпаштари. Супер си гомина. И си пожелах, всъщност не си спомням дали това, си пожелах, но същата година, 2018-та, пак есента, отново се върнах в Бали. Така де, това с нашата традиция с мартениците за мен работи. Да, добре, нещо по снимките е тук, ако не се обръщам. Това е кафе Лувък. Това е тази палмова ципетка, която от акото на животното, аз не знам тук дали имаш снимки негово, правят най-скъпото кафе на света.
И аз там си поръчах от днеска от кафе и видяхте физиономията ми. Всъщност там български пари е някъде 5-6 лева, а тук в България мисля, че някъде го срещат за 40 лева, а цените иначе в Европа и на други места по света са доста скъпи. Но да, а това вече е Боливия. Между другото, Боливия много ме впечатли. Аз бях тръгнала за Перу с едни приятели пак. И понеже нали, Боливия е съвсем близо до съседна страна на Перу, и скокнахме до Боливия за 3 дни. И аз се очаровах, защото ето това нещо, което виждате всъщност, е солна пустиня. Езеро, което е пресъхнало, останало само солта, изглежда като сняг. Топло е през деня, но вечер е минус 20, минус 15 и е супер студено. Няма, тук се движихме само с един джип, защото нямаш си такъв гид, който за 3 дни те вози с един джип и минавате цялата тази пустиня. Спяхме в някакви солни стаи, на супер студени места. Но нещата, които видях там в тази Боливия, още не съм си представила, че мога да ги видя. Това са фламинги. Гейзери и всякакви такива чудеси. Това е червена лагуна. Някакви неща, като бях учила в 5-ти клас по география. И така да, аз не знам дали ви е интересно. Нали не всеки, аз не чета пътеписи като цяло. Веднъж се опитах, купих си една книга. Каква кола реклама се правя. Купих си една книга и не можах, много ми беше скучно, не можах да я дочета, така че ще ви разберете. Няма значение това. Но така да е. Да, това са гейзерите. Тя книжката, между другото, е също е с цветни снимки вътре. Да, те са много лични разказите и така, ако вие нещо искате също да ме питате, понеже аз мога по снимки, но нещо да не отидеме извън времето. Това са ламички от Боливия. Да. Какво е нещо, което те провокира да отидеш някъде? Какво е усещането, което те Аз имам чувство, че откривам, че разковничето на цялата ми философия и въобще идеята ми за вдъхновение, като пътувам и като срещам чужди култури. И това ми носи много голямо вдъхновение. Даже си спомням първото ми участие тук на Джобен Фест, самостоятелно, беше 2013 година, когато се върнах от Кения. Бях в Африка и работих с едни деца там. И аз се вдъхнових от световете и от красотата на тази страна. Тук няма за Кения, както казах, съм писала за всички страни, в които съм била. Но тук направих изложба, аз почнах да рисувам картини и направих изложба Африка, където рисувах. Просто се вдъхнових и както и тези неща, и разказите ми, това цялото е някакво вдъхновение, което черпа от тия места. Просто така, нали, човек се слуша някакъв компас на душата и където го заведе, понякога аз и обичам и България и си цена корена. Просто съм имала така шанса да пътувам и нали, дали е по работа или за удоволствие, но винаги търса. Не че го търса, то някакси ме намира, може би. И да, това е. Тези снимки са от Камбоджа. Това е много интересно, тази маймуна. Тя влезе спря един автобус, това е 2015 или 2014 година, спря един автобус с туристи, имаше една маймуна, която се промъкна вътре в автобуса, всички не излязаха, пищяха, тя влезе вътре, аз съм го разказвала в книжката, де? Прерови чантите на хората, намери си шоколадчета, гепи си ги, излезе на покрива и си ги изяде. И никой не чува да гепат. Те са доста. Да, да, нахални са. Да, мен нещо ми се беше замотала в кръчолите и аз почнах да пищя.
и този шофьора на тук, който се казва мистер Капъл. Тук има много интересна история за него, между другото. Защото на някои места, където пътувам, спя на Couchsurfing. Сигурно сте го чули този сайт. Не си избирам лъскави и скъпи хотели. Спа на места, които, примерно, носиш някакви армагани от България. Нашето масълце, нещо за хапване и така като подаръци и хората предоставят стая, нали, легло. И този човек така, всъщност историята за Камбоджия за него е доста интересна. Тя ми може ми е любимия пътопис за Камбоджа. А това вече от Япония, където бях три пъти. Сега преди месец се върнах. Последното ми пребиваване беше там. Бях на едни репетиции, тъй като участвам в едно японско представление. Както казах, съм и актриса, може би първото е това. И да, Япония е една много интересна страна. Има тук и за нея. Но той Светка е било в Япония, нали Светка? Няколко пъти. Да. И така де... Не знам, питате ме още нещо. Иначе трябва да ви разказвам тук. Тук съм с Маргарита Петрова и Майя Бежанска. Трите участвахме в едно японско представление, което го изиграхме сега в Народния театър и в Античния театър в Тулти. Бяхме там за репетиции. Така поднасят сушито. А това е тази риба, която ако не ти я приготвят както трябва, а те ти я приготвят пред теб, умираш. Дето я едеш веднъж. Жива са мощите. Котешко кафене в Япония не ходете. Мириш ли нам? Много. Тук има едно. И тук има такова. Будапеща или някакъв? Ми, още не бих казала, че съм намерила страната, дето искам да живея. Защото то не е да намериш страната, а по-скоро да намериш средата и хората. Насякъде хората са много приятни, ама чак да живееш, това е голяма стъпка, която, нали, астрологията не че нямам аспекти за това, но тя изисква други неща. Не бих казала, че е сега заминавам, защото искам да живея в много ме кефи Япония. Да, много ме кефи Япония, супер подредена страна и така нататък, но да зарежа всичко и да замина, нали, още не е дошло това време. От коя страна се доближава най-близо до България, като усещаш се на тези кризи? Ну, това да. Не. Аз мога да ви споделя, моето първо излизане в чужбина, освен нелегалното ми препосяване на Дунав, като бях малка и озбавяйки се в Румъния с една лодка. И на нова това да не излезе някъде. Официалното му първо излизане в чужбина беше в Холандия. Аз учих в Холандия малко. Преди 15-20 години вече не знам. Когато се върнах оттам, да, аз това съм го споделила, когато се върнах оттам, аз пътувах с автобус тогава. И се връщам и на нашия тук пункт, то беше нещо малко преди Коледа, беше тъмно навън, и аз виждам така едни бели преспи отстрани, викам, Боже, България, събуждам с нещо в автобуса, викам, Боже, България, ние пристигнахме в България, има сняг. И само се вглеждам още по-хубаво. Виждам, че това не е сняг, а са буклуци. Буклуци. Ето така бяха на планина. Буклуци. Така беше на... Така те посрещаше България. Днес сега нещо по-различно. Може би вече по границите не съм пътувала отдавна с автобус извън страната и не знам как е. Предполагам, че не е така, но това няма да го забравя. Това беше 2004 година. Да, та нищо не мога, дори там, където живеят супер бедно, не бих казала, че като България. Сега ние за много неща, разбира се, сме и напред спрямо някои от страните в Азия, защото са ми се случвали какви ли неща, нали, описала съм тук, малка е, но има така богато съдържание, просто защото има неща, които ние тук имаме права, докато там в Азия няма как да си търсиш права. Да, това, че ти анулират полет, защото е избухнал вулкан и ти си купиш примерно $200 и трябва да си купиш друг билет. Никой нищо, почти няма нито къде да се оплачеш, няма кой да си върне, докато тук
имаш опцията да подадеш жалби, има опцията някой някак си през Европейския съюз, защото Европейския съюз по някакъв начин е съюз и имаме някакви права, защото натам си става част, малко си никой. Това е Хирошима, тук е паднала атомната бомба. Може би видяхте снимка, имаше макет там на атомната бомба. Това е Хирошима, така де, аз съм сложила тук сега да не видите пълно на главата. А това е един остров Мияджима се казва, тук е тази порта, е доста известна там, близо е до Хирошима. В Япония хубавото, ако някой е решил да ходи, аз имах две представяния на Япония в клуба на пътешественика, извън връщената на книжката. И там е, това е театър Но в Осака, това са маските от театър Но. Аз играх един демо, защото в театър Но тези, които играят човешки същества на сцената, не ползват маски, а тези, които играят същества, духове, демони, те слагат маска на лицето и така излизат пред публиката. Понеже в това представление аз играх демон, бях с маска на лицето. А това е Непал. Непал, там качих 3300, аз не съм качвала тук на села, но качих там 3300 и бях много горда. И след това в Боливия се озовах, не, в Перу качих 5200, тези Rainbow Mountain, които са планината Дъга. Си я качих със собствените си крака. Мачу Пикчу, не е ли толкова? Не, Мачу Пикчу е към 2 и нещо, 3. Но тази планината, която е като Дъга, тя е 5200. Не знам дали минаха снимките от Перу. Тези са от Непал още. Да, и в Непал живея доста бедно. Но ние си наехме шерпи и... Но ми се иска други път да направя поне един бейс кемп. Най-верест бейс кемп. Но така де. Има разни други неща, които трябва да свърша преди това. Други въпросите, някъде нещо да ме питам. Нещо да не пропускам. Да, нали, тази книжка, понеже тя е много лична и така благодарение на Бистра, която ме е ръчна да я издам. Също така Яшо има пръз в нея, защото малко в редакцията ми помогна. И един мой приятел Чавдар Петрински, той направи графичния дизайн и така с приятелска подкрепа и материализирах. И така, това са всъщност последните, мисля, че са 10 бройки, които ми останаха. Така че... Формата е Джобен Фест, мисля, че така. А и между другото, едно от представенията ми тук, пак самостоятелно, защото съм правила и други неща с приятели, освен тази изложба Африка, която беше първата, след това второто нещо беше едно филмче, което Светло ми направи от първото ми ходене във Виетнам. Аз събрах снимки и Светло ми направи едно филмче. И това беше първия ми разказ, пътепис тук, на Джобния фест. И сега някакси много хубаво завършвам си тази серия с тия пътеписи, като и Виетнам е включен вътре от тогава и някакси вече в книжка. Защото тогава Светло ми направи филмчето само от снимки. Това е от Перу. Видяхте Мачу Пикчу. Това е Лима. Там много какао. Това са листа от кока. Като кацнеш в Куско, там е към 3000 и нещо. Лапа, столицата на Боливия, 4100, ако не се лъжа, беше височина и всъщност те посрещат с листа от кока. Защото те ги дъвчат, листата от кока помагат за височината болест.
Защото ако идваш тук от Европа и се озовеш директно на 4000 метра надморска височина, главоболието ти е в кърпа вързано. Ние го направихме. А, ето това е Rainbow Mountain. Да. Не е чип 5200. Да, много е сложно там с височината болест и е хубаво да се тръгне, нали, от две, да качиш Мачу Пикчо, после Куско, да хапнеш, да дъвчеш някое листенце от кока, да пиеш чай от кока рано за закуска. Това са линиите Наска горе от самолет. От самолет ли си ги снимала? Да, от самолет съм снимала. Супер, те там се вижда... А то специално не е самолет? Да. Не, но си това е колибрито. Не, това е. Да, и така да е листата от кока по някакъв начин помагаха, но всъщност идеята е за да не хванеш височина болест, защото това нещо случи ли ти се, не можеш да качиш почти нищо и всичко трябва да е много постепенно и дори да се връщаш. Много е странно, защото всяка една физическа, всяко едно физическо действие, въобще всяка една крачка, примерно правиш 5 крачки и трябва да си починеш. Ти не качваш така върха, дори самото ходене изморява, просто защото кислорода не е достатъчен. И това беше доста болезнено, защото, нали, от време на време тече кръв от носа, всякакви вулканични дейности така предизвиква това нещо. А кога знаеш, че трябва да спреш, че вече е зле положението? Значи трябва да пиеш много вода, защото усетиш ли главоболие и тръгва ли да ти се повръща. Аз съм възприятелка, хвана височина, тя трябваше да слезе. Ти не можеш въобще да ти си неадекватен. Той е наистина болест. И е тежко. Затова аз пиех по 3-4 литра вода на ден. Не знам гърците ми какво са мислили. Пиех много вода и ядях. Аз принципно съм вегетарианка от много години, но си носих от България. Аз имам много овесени трици, някакви такива щрути, мед, овесени трици, нещо сутрин блъскам там, нали, за да мога да издържа деня. И така, ми издържах го. Това е Виетнам, където също бях три пъти. 2014 първия път и 2017-2018. Хубава страна е Виетнам и аз от 2014 до 2018 така я виждам как много прогресира и това, което е било от 2014, сега какъв напредък има, те вече строят метро, въпреки че, нали, няма да ви говоря за какви мащаби, колко хора. Това, което е едно от най-впечатляващите неща във Виетнам, за мен, изблъска с това, беше моторите. Значи вие не можете да пресечете улицата. Те са едни огромни булеварди и вие ги виждате, там няма почти коли, там всичко са мотори. Не мога да ви го опиша, просто беше това с моторите. Няма такава страна с толкова много мотори никъде. Скутери? Да, скутери, мотори от този. Те така ходят на работа, това са им такситата, нямат такситата да им се наричат граб. И шофьора дават и на тебе каската и така. Има си приложение през телефона, така си викаш таксито, идва моторчето. Тук последните две години правихме едни сетивни пътувания в Хо Ши Мин Сити, в Виетнам. Пак с Ана направихме тук. Това е много известна певица, една от най-известните в Виетнам. И това е по разни пустини. И общо взето това минаха снимките от 7 страни. И това е. Хайде да спрем вече. Много снимките. Да, снимките всички са мои, общо взето. Да. Авторски са си. Благодаря. Освен сигурно тя на кои цифри. Да, полегнали. Ами да, значи книжките са там. Надявам се, Стоп да продължи да ми носи разни впечатления, всякакви. Пътешественически, театрални и прочие. А сега ние ще направим 10 минути почивка и ще гледаме нов филм.